Бях на 19 години, когато взех решение, че ще изпълня мечтата си от детството, да създам свое езиково училище. Тогава отидох при моите родители и ги попитах дали ще ме подкрепят. Трябваха ми две неща. Апартамента на баба ми в квартал Дружба, който беше празен към момента, и заем от 1000 лева. Всъщност те тогава казаха да, което беше и най-голямото дело в живота. Интелект беше една стая на 8-ми етаж, хола на баба. Една маса и 6 стола, бяла дъска и касетофон, защото по това време нямаше все още компютри толкова добре развити. И слушахме записите на касетофон. Най-голямата трудност може би беше тази, че трябваше да създам екип, защото един човек може до пределно време да работи сам. Но за да направиш един бизнес истински работещ и добре развиваш се, имаш нужда от хора. В годините се промени изключително много, защото 2-3 години след отварянето на първия ни офис в Дружба, отворихме следващ офис в центъра. Тогава започнаха да работят при мен и първите учители. Имах и вече и секретарка, която вдигаше телефона. През 2005 година направихме първия си сайт, когато всъщност се усети съществен растеж в интелекта. Това, че ние сме семейство и се умяваме да направим една истински градивна среда с нашите ученици, учениците, които са учили при нас, те са част от семейството ни и смятам, че го усещат и затова са толкова добри. Добрият учител. В училище имах изключителен учител, който успяваше да запали искрата в нас. И си казах един ден и аз ще бъда като него. Постиженията и хората, които сме реализирали в годините, това, че вече имаме наши ученици, чието деца учим, това са доста години. Това, че хората постигат мечтите си, успяват да стигнат до различни университети, до различни кариерни нива. Това е изключително вдъхновяващо. Следващите 25 години ще бъдат вау. Все по-дигитални ставаме, все повече точки на света достигаме с това, което правим. Все повече хора успяват да осъществят мечтите си благодарение на езика, който научават при нас. Мотивацията ми е да стигнем до повече точки в света, което най-вероятно ще се случи с онлайн обучение. Няма нужда от физически офиси вече толкова много, колкото имаше преди 25 години. В момента светът е дигитален и ние също. Нашето мото е учи с удоволствие и аз истински вярвам, че за да бъдеш добър в това, което правиш, без значение дали е учене на език, дали е стартиране на нов кариерен път, дали е създаване на семейство, то трябва да го правиш с душа и сърце.